Дошли в Racing Spirit Sprint Racing Challenge. Да се разделим на отбори. Отбор Стефи. Отборът на Даша. Отборът на Алекс. Нека състезанието започне. Да започваме. Време е да разберем кой ще бъде шампион днес. Вау! Това е истинско стратегическо майсторство. Хайде. Приближавам се. Отборът на Макларен Формула 1 Стефи завърши първи. Поздравления! Ура, аз спечелих. Ние сме втори. Да се състезаваме, Даша. Да започнем втория рунд. Насам,